Неизвестни откраднаха два автомобила и ги зарязаха няколко часа по-късно на различни места в града. В 6:30 часа вчера 54-годишен мъж съобщил, че автомобилът му Лада Нива, който бил паркиран на булевард Ришки проход, е изчезнал. При обход на града колата била намерена по пътя за паметник Създатели на българската държава. Върната е на собственика, а той установил, че от нея не липсва нищо, няма и повреди. По същото време в полицията се обадил и 76-годишен мъж от Шумен. Той съобщил, че предната вечер в събота е паркирал лекия си автомобил Фиат на улица Силистра. На другата сутрин обаче колата била изчезнала. Започнало издирване. Униформените открили и този автомобил, изоставен на булевард Мадара в града. От него също не липсвало нищо, нямало и повреди. Изненадвам се, да. Няма да ви обяснявам сега какво е кражба. Всеки се възмущава, всеки или някои страдат много. Автомобилът е върнат на собственика. Работата по образуваните досъдебни производства продължава.